Добро утро на 15 август 2012 година. Ние се намираме в Стария Несебър. Аз съм Атанас Христодулов, а това е моят приятел Понко, който се готви да протестира. Навръх празника на Стария Несебър ще преплува разстоянието 7 км между Несебър и Свети Влас. Ето го смелчагата, ще му бъдем асистенти. А това е дъщеря му, ето и тя е готова. Снимки, моля. В това слънчево утро смелчагата се готви да покори новия рекорд, поставен от него. Днес, на 15 август, ще имаме честта да видим как ще го покори. На 54 години. На 54 години, както казва той. Ето, приближава се тук, вижте, той протестира. Мирен протест за ново начало срещу несправедливостта. Плуване Несебър, Свети Влас 2012. Насочваме се към мостика, откъдето той ще има смелостта да скочи във водите на Черното море. Това са лодките. Сега един последен поглед, панорамен изглед. Няма почти никой, но те ще дойдат да се насладят на подвига на нашия приятел. – 15 август 2012 година, 8 часа и 1 минута.